в нашата нова рубрика. Тъй като е месец март, ние правим нещо, което е насочено изцяло върху дамите. И днес имам огромната чест на гост да ми бъде една много-много красива жена. Тя е млада, много интелигентна, красива е, участник е във втория сезон на MasterChef, майка е и готви невероятно. Имам удоволствието да ви представя Елизабет Николов. Здравей, Бети! Здравей! Много се радвам, че си ми на гости. Аз също се радвам. Как си? Добре, благодаря. Месец март е, въпреки че е студено, как е настроението при теб? Ще празнуваш ли? Да, разбира се, ще празнувам. Добре, чудесно. Елизабет, живяла си в Италия. Точно така, да. Много време. 12 години съм живяла в Италия, след което реших да се прибера, че е вече време да се прибера и да създам семейство и това. Сега си в България. Да. Да кажем на зрителите, родом си от Симитли. Родом от Симитли, да. Но живееш и си омъжена в Благоевград. Благоевград, точно така. Добре, добре. Елизабет, не си била за много малко време там, напротив. Била си така доста дълго време в Италия. Даже повече там, отколкото. Да, да. Можеш ли да направиш едно сравнение от гледна точка на обществото, от гледна точка на хората, да ги съпоставиш? Какво е било там, какво наблюдаваш сега, сега както си в България, тук, дори в нашия малък град, като Благоевград? Да. Ами, тъй като аз съм пътувала доста в Италия, мога да твърдя, че съм обиколила почти цяла Италия. Италианците, които живеят на юг, са много, много, много се приличат с нас българите. Много са топли, много са гостоприемни. Докато на север италианците са малко по-студени, но това може би се дължи на напрегнатия начин на живот, на забързания начин на живот. Има едно друго нещо, което много харесвам от италианците. Това е, че те държат много на семейството, на традициите. Така да се каже, домашари са повечето, да, така ли? Да, точно така. На семейството е нещо много важно за тях. Майката особено. Неделите ги прекарват задължително сред семейството, правят се обяди, които са доста дълги, започват рано сутрин приготовления и това е нещо, което наистина впечатлява. Ти къде живееш в Италия? Къде беше позиционирана? Аз живеех в северната част, в Милано, но поради работа и поради други причини съм пътувала доста из цяла Италия. Елизабет, какво правеше в Италия? Как беше, как се случваше ежедневието ти, живота ти там? С какво се занимаваше? Разкажи ни. Аз бях записала да уча и там. Бях първа година, учих банково дело. Но се занимавах освен това и с мода. Работих за две агенции, модни агенции, но през почивното си време, така да кажем, защото не бях постоянно заета с това нещо. Тази работа ми позволяваше да се занимавам и с друго нещо. Аз работех като, не знам дали може да се нарече точно секретар в една модна агенция за деца. Така. В която подготвях документите за децата, подготвях техните договори за реклами. А казваш ли ги? Беше ли в контакт с тях, защото именно ми показвах как да позират пред камерите. Помагах им общо. Да, да. Добре, освен че си се занимавала с мода, ти си и бивш спортист. Точно така, да. Дали и малко за твоята спортна кариера? Значи, 7 години бях лекоатлетка. Бягане с препятствия. Беше... Тоест няма препятствия с тея, което да не можеш да... Да не мога да препятствам. Да. Точно. Няма такова. Добре. Там също имахме доста строг режим. Не толкова от гледна точка на хранене, отколкото трябваше да почиваме в определено време, трябваше да спортуваме по определен начин. Прекарахме обикновено от 7 дни в седмицата, 6 тренирахме и един имахме задължително някакво състезание. Да, да.
Как успяваше да ги съчетаеш двете неща? Много са различни. Или те не ти се припокриват не, като време? Точно така, защото докато спортувах, аз бях на... Приключих със спорта на около 17-18 години и след това да, започнах да се занимавам именно с модата. Въпреки че доста съжалявам, че прекъснах със спорта. Липсва ли ти? Липсва ми страшно много. Добре, какво ти носеше спорта? На какво те научи? На какво те научи спорта? Това е нещо, което повтарям на всеки, който ме попита. Аз докато спортувах, не знаех какво значи главоболие, не знаех какво значи. Да, абсолютно, абсолютно. Сега въпреки, че съм майка и че нямам да тренирам доста време. Да, ще си говорим за това, да. Имаме време да ни разкажеш. Пак се опитвам доколкото мога да спортувам, ако не успея да ходя да тичам, влизам в фитнес залата и това пак е начин. Да, да поддържаш форма. Добре, ами модата, прожекторите, светлините, красивите тела и известните личности покрай теб, на какво те научиха, какво ти дадоха? Липсва ли ти този блясък сега? Въпреки, че около тебе не е съвсем без блясък, нали? Самата си го правиш да има блясък, но да, все така, пак. Ние самите трябва да се правим. Да, факт. Но със сигурност ми изградиха доста като човек, помогнаха ми да израсна. Научиха ме, въпреки че спорта учи много на дисциплина и това бих казала, че ме научи на много неща, да. И общо взето, мога да кажа, че и това ми липса. Харесваше ми да... Да си под светлините, да го правиш, да, нали? Да, да, беше забавно. Да. Беше забавно, по-скоро забавно. Поддържаш ли сега контакти с хората от тази сфера на бизнеса? Имаш ли приятелки, които до момента все още са действащи модели? Да, имам мои приятелки, които все още са модели. Поддържам контакт с агенцията, в която работех. От време на време, когато има нещо, което е подходящо за мен и ако се случи точно да съм там, правя някои кастинги и така. Да, работите в екип. Да, не мога да кажа точно, че работи, защото това се случва може би един път годишно. Един път годишно. Да. Добре. Не е точно радо. Сега да видим нещо интересно при теб. Айде. Ти си модел, изглеждаш невероятно, обаче има една страст от тебе, която е към готвенето. Точно така, да. Беше участник в MasterChef. Кажи ни сега обаче откъде дойде в крайна сметка тази страст към готвенето? Значи това е хоби. Така. И си остава все още като хоби. Добре. Страстта дойде от там, че в страна като Италия, в която храната е толкова вкусна, няма как просто да не иска човек да си приготви нещо вкусно сам и да се научи на някакви... Да го приготвя. Да, точно. Да. Да, тази страст именно идва от баща ми, защото той е много добър кулинар. И все пак страната на най-вкусната храна, поне за мен, да, Италия, да. Няма как човек да не се влюби в храната. Чудесно. Добре, изкоментирахме така в известна степен Италия. Да. Дай да си поговорим сега малко за България. Добре, най-вече точно. за Южна България, Юго-Западна България, да. Елизабет, сега си тук в Благоевград. Имаш ти детенце, да, за което се грижиш, много е красива, имаш ти съпруг. Да. Какво готвиш вкъщи, какво приготвяш, какво обича твоята дъщеря да си похапва? Ти самата какво обичаш да си похапваш? Аз обичам да си похапвам от всичко. Тя обича да си похапвам от всичко. Да. За съжаление това ми е слабост, може би и от това ми възрастта към готвенето. Да, да научиш да готвиш, да. Но... се стремя доколкото мога към здравословното хранене, за да може да изграда някакви навици у детето, да, които да останат. Тя злоупотребява ли така с някои от храните? За съжаление, да, защото аз също обичам много сладко и... Това ли е проблема? Че обожава сладко? Да, и тя обича сладко. Стремя се доколкото, разбира се, мога да я спирам от тези нейни желания към сладкото. Не сядаме на маста без да има зеленчуци, задължително, плодове, правим сокове, да, сокове, пресни плодове. И така. Добре. Разбрахме за личния живот. Кажи сега в България какво правиш? Сега с какво се занимаваш? Сега съм студент, втори курс, направление икономика.
Ти обаче винаги така се въртиш около финансите, около бизнеса, тук там има място за прожектори, тук там има място за храна и в следващия момент пък успяваш да бъдеш и да, това, нали, майка и съпруга и домакиня. Да. Това не пречи. Елизабет, има ли тайна? Кажи, каква е тайната да си... Няма тайна. Да ги съчетаваш всичките неща. Тайна няма. Човек според мен трябва да бъде винаги целеустремен, да има някакви амбиции, защото това поддържа и духа, и тялото млади. И независимо... И мислите чисти, нали? Да, точно. Да, независимо чисти. От това дали една жена е семейна или не, това не пречи тя да се развива. Развивайте се, да, жени. Продължаваме, не спираме. Не дейте така. Какво? Дара още много малко, така се казва дъщеря ти. Малка, да. Мъничка е, но на какво се опитваш да я научиш всеки ден? По-малко, по-малко. Ние знаем, че децата по-скоро първо копират, след това започват да слушат. Наистина е така. Какво се опитваш да изградиш у нея като част от характера? Въпреки, че тя е на още така, нали, на стартовата линия, на начален етап. Все още е малко трудно да ги схвани, да я насоча към каквото и да било, но се стремя да й покажа, че с добро всичко се постига. Да, ти самата си такава, да. Винаги усмихната и винаги с добро подхождаш. Да, ти я познаваш. Да, познаваме се. И опитвам се за сега да я уча на това, да бъде подредена, доколкото може, въпреки че все още не успявам. Мъничка, тя е мъничка, да, има време, ще се научим. Добре, цели казваш, амбиции, винаги с добри помисли и с добро. Твоите цели за напред, Елизабет, какво искаш да правиш? Моите цели, първата цел е да завърша, разбира се, това, което съм започнала. Ще го направиш на успееш. След това мисля да завърша една магистратура в Италия, която мисля, че ще ми донесе малко повече успехи. Отново отиваме в Италия. Бих искала да имам някакъв собствен бизнес, който да се занимавам и да управлявам. Така. И за момента е това. Нека да започнем с по-малко цели, за да може по-лесно да се изпълнят. Да се случва. Да. Нали, всяка крачка да води към по-голямата и по-голямата цел. Елизабет, обичаш ли сладолед? Не мога да кажа, че е нещо, без което... Не можеш. Не мога, да. Да. Обичам доста сладко. Любим десерт имаш? Любим десерт. Всичко, което е шоколадно, ми е любимо. Значи, това е, скъпи мъже, когато искате да си зарадвате жените, моля ви, шоколади. Играйте на сигурно. Да, и десертчета, които са шоколадови. Елизабет, можеш ли да се опишеш с три думи? Само три. С три думи. Целоустремена, трудолюбива и мила. И мила. Чудесно! Идеалната комбинация! Ами, не знам, ама да нямаме проблеми с мъжа ти после. След това видео, шегувам се. Описа се с три думи. Сега може ли да те попитам, искаш ли да видиш някаква промяна? Чудесно! Искаш ли да видиш някаква промяна в малкия град, в нашия град? И то промяна, не засягаме политика и така нататък, промяна у хората, най-вече у жената, в българската, да, българската жена. Да, да, и ако искаш да видиш тази такава промяна, в какво я виждаш да бъде изразена тя? По принцип, от гледна точка на отношения. Така. Бих искала хората да бъдем много по-отворени едни към други. И по-искрени, по-честни. По-искрени и по-честни, да. Една жена, според мен, винаги трябва да бъде поддържана жена. Да. Въпреки, че тук в нашия край определено това го имаме. Да, стараем се. Да, стараем се. Това все пак е визитката на една жена, колкото и да е. Както са казали хората, под дрехите посрещат, по-ма изпращат. Точно да, така, да. Да. Това е точно, защото някои хора мислят, че красивото не може да се съчетае с умното, да, съзнанието, но това е грешка. Една жена може да бъде интелигентна и да се поддържа, може да бъде семейна и пак да намира време да се поддържа, да изглежда добре, да. И просто това е, да бъдем малко по-честни, по-искрени, по-добри, добре настроени едни към други. Да сме и може би по-толерантни една към друга и да се подкрепяме. Тази женска солидарност, за която се говори. Да.
Има една известна крилата фраза, която казва, че красотата изисква жертви. Да. И едно допълнение в скоби от хора, но изисква и пари. Смяташ ли, че красотата наистина изисква жертви, наистина изисква пари или тя може да се намира всеки ден, във всяка една жена и дори в малките така наречени неща от живота? Точно така аз мисля, това е втората версия, защото да. От гледна точка на финансови средства не мисля, че една жена трябва да бъде супер-супер направена, за да изглежда добре. Тоест може да бъдем и естествени, и красиви, точно, и интелигентни. Точно, достатъчно е едно червило, една спирала. Одри Хепбърн е казала, че щастливите момичета са най-красивите. Са най-красиви, точно така. Наистина, смяташ ли, че е така? Смятам наистина, че е така. Една усмивка на лицето най-хубавия грим, е най-красивия грим. И щастливите очи. Да. Добре, говорихме за красотата. Сега другото, за което така ми се иска да поговорим, има една пак фраза на Маргарет Тачър. Тя казва, няма да я цитирам точно, но тя казва, ако искате нещо да бъде уговорено, нещо да се случи на думи, се обърнете към мъжете. Ако искате нещо обаче да бъде наистина направено, тогава се обърнете към жените. Смяташ ли, че е така? В смисъл, ние вече се изравнихме до някъде с така наречения да, силния пол. Вече няма нещо, което да не може да практикуваме. Да. И от професионална гледна точка и реализация, и съответно и от лична. Смяташ ли, че Тачър тогава е имала право да го каже това нещо и мислиш ли, че тази сентенция е актуална и към наши дни? Значи, аз мисля, че една жена наистина трябва да бъде, доколкото е възможно, самостоятелна. Така. Мисъл да има някаква професия, да разчита на себе си. Но много секси звучи това. Но винаги не трябва да трябва да галим мъжкото его, разбира се. Трябва да показваме на мъжа, че до себе си, че го уважаваме, че уважаваме професията му и трябва да се намери някакъв баланс между двете неща, за да може хем мъжът да е доволен, хем жената да не спира да се развива. И да е удовлетворена от себе си. Да. Добре. Елизабет, тази наша рубрика, която правим Благоевград Нюз, е посветена на жените, както знаеш. Да. Стартираме с теб. Радва се много. Знам, че ти си много привързана към семейството си, така е, към да твоята майка, към да дъщеря ти, към приятелките ти. Искаш ли да кажеш нещо на нашите зрителки, да ги поздравиш да във връзка с 8 март? Разбира се, и да ни кажеш след това накрая вече, колкото и да не ми се иска на нашия разговор, какво те стимулира тебе, какво ти дава силата да продължиш дори тогава, когато е трудно, защото всеки един от нас има своите трудни моменти. Разбира се, да. Но пък да те са градивни, те ни изграждат. Точно. Те помагат постоянно да растем. Слушаме те. Значи, откъдето искаш, ако искаш ги поздрави първо. Да, на всички зрители искам да пожелая. Ще се повторя пак да бъдем по-добри едни към други, да бъдем по... да се разбираме, да бъдем по-позитивно настроени. Нещо за хубавата храна и хубавото вино няма ли да кажеш? Чаша хубаво вино винаги с добра храна, това е хубава компания, нали? Точно, да. Поздравявам всички мои приятелки, включително и те. Знаеш, че те обичам. И аз те обичам, знаеш. Обичам, да. Обичаме си тези разговори по-женски, дори. Обичаме си много разговорите по-женски, да. И какво? Какво ме кара да... Какво те стимулира? Какво ме стимулира? Постоянно си дава този заряд да правиш и да си преследваш твоите неща? Самия живот, само по себе си, трябва да стимулира всеки един от нас, защото не разбираме, не можем да разберем всъщност колко ценно е това животът. Какво нещо какво е? Това е, да. Просто по някакъв път, когато се замисля, наистина имаме страшно много и понякога не го оценяваме. Семейството ме стимулира също много, приятелите ми, роднините ми, близките ми, моята майка, моят баща ми дават непрекъснато. Да поздравим те и ви. Разбира се. Те ни поздравим в България. Да. Добре. Това е. Това е. Не трябва да има нищо материално или каквото и да било то, което да те стимулира. Просто самия живот сам по себе си и близките ти трябва да те стимулират най-много.
Тоест това, което правим всеки ден, малките неща и хората около нас. Точно. Добрата дума, щастливото семейство, да. Въпреки нали, всички трудности, които не са далеко от нито от нас. Да. И чистите приятелства. Понякога и трудностите стимулират. Да, те също стимул, са... Много голям стимул. Да. По различен начин. Всеки човек го приема да, различно, да. Но специално аз казвам, че трудностите ме стимулират. Благодаря ти, Бети. Аз ти благодаря. За мен беше много приятен този разговор. За мен също. Ще продължаваме и нататък да те следим отблизо. Няма да ти отнемеме от блясъка със сигурност. Добре, ще се радвам. Това беше от нас. Като за начало на нашата рубрика се срещнахме с една изключително мила, нежна и добра жена в лицето на Елизабет. Аз лично много ви благодаря за това, че останахте с нас и на всички вас, скъпи дами, ви пожелавам добра храна, хубаво вино, много чисти отношения, много добри приятелства и един страхотен